Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ. Креатинът дава сила. Натурфарма – Командо – охрана и сигурност. BG Trainer – Blue Advertising. SB Detox. Studio Effect. Femicur N. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията. Стоматологична клиника Константинов Лозенец. Здравейте, момчета, сега ще ви покажа основните упражнения, с които може да започнете във фитнес зала. За целта съм поканил един от най-красивите модели, фитнес шампион на България, Анджи, която ще демонстрира тези упражнения. Здравейте, момчета, и от мен. Няма аз да ги демонстрирам. Избрал съм по-приятна гледка, която да стимулира вас за по-сериозни резултати във фитнес зала. Първото упражнение, което ще ви покажа, е стандартно и може да изпълнявате във всяка една фитнес зала. Започваме с упражнение за гръдните мускули. Това упражнение е мерило за силата на всеки един мъж. То е лесно за изпълнение и може да го правите във всяка една фитнес зала. Нека да започваме с лежанка и повдигане на штанга от лек. Повдигането на штанга от лек е основно упражнение, което натоварва с гръдните мускули. Всеки един от нас иска да има добре развита гръдна мускулатура, защото тя създава силна и изправена стойка. Жените също тренират гръдните мускули, но по друг начин, за да не загубват масната си була и да не намаляват обема на гърдите. При нас гръдните мускули са символ за мощ, красота и мъжественост. В момента Анджи демонстрира повдигане на штанга от лек. Хватът, който трябва да използвате по време на упражнението повдигане на штанга от лек, е малко по-широк от широчината на вашите рамене. Спускате бавно надолу тежеста, като издишвате въздуха на горната точка. Спускате бавно, като издишвате на горната точка, повтарям във втори път. Пускаме към гръдният кош, като веднага след това изтласкваме нагоре. При това упражнение е добре да имате тренировачен партньор в началото, за да може той да ви показва правилната траектория. Ако вие не сте добре с координацията, възможно едната и другата ръка да се клатят. Но това не е проблем. Анджи, ти правиш ли това упражнение за развиване на гръдна мускулатура? Да, аз като напреднала обичам да правя това упражнение определено. Анджи, какво ще препоръча за начинаещите мъже, като видят в фитнес залата? Какво обсъди? И така, начинаещи момчета или мъже, аз препоръчвам 3 серии по 15 повторения. Това е напълно достатъчно за старт. Запомнете, че няма мъжки и няма женски упражнения. Просто разликата в началото е тази, която трябва да бъде съобразена с съответния генотип. Жените са по-мънички като структура и затова използват един тип упражнения, които могат да правят във всяка една фитнес зала. Тъй като в по-стария тип фитнес зали, където преобладават старите и широки груби машини, жените не могат да се впишат. Затова ние предвидихме в нашите DVD специална програма за начинаещи жени. Фитнес мафия! И така, момчета, второто упражнение, което ще правим, е за гръдните мускули. Работихме за гърдите, нашата цел е да имаме големи гръдни мускули, наподобяващи тези на нашия модел. Отново той ще демонстрира упражненията, за да бъде по-приятно за вас. Запомнете, че това упражнение може да се прави и от жени, но аз го препоръчвам за начинаещи в фитнес залата. При него вие трябва да бъдете сигурни, че сте загряли добре и че се концентрирате цяло върху движението. Какво ще правим? Знаеш ли? Да, следващото упражнение, което ще ви демонстрирам, се нарича чукчета. Да. Можеш ли да ни обясниш защо се нарича чукчета? В
Това упражнение носи името чукчета от специфично движение, което е свързано с специфична дейност. Сега, когато видите упражнението, ще разберете защо дърпането с щанга от наклон се нарича чукове. Това упражнение може да бъде изпълнявано и от жени. Така, навеждате се внимателно напред, държите кръста изправен. При това упражнение началната фаза е много важна. Необходимо е да държите кръста изправен, хубаво да се наведете, но със сигурност не трябва да се чупите напред, защото може да получите травма. Гледате напред, брадата е изправена, погледа, дърпате щангата към корема. И така, движението се изпълнява в ключиците, които дърпай, които отиват назад, пускат се напред, отиват назад и се отпускат напред. Съоточете се върху хвата, който трябва да бъде много лек, т.е. не трябва да стягате ръцете си, а трябва да държите щангата като кука. Вашият гръб изпълнява цялото движение. Ръцете са просто куки, които придържат тежеста и я придърпват към корема. Издишат. Okay. Издишането отново става в крайната фаза на движението, както при всички упражнения. Запомнете, дишаме в началото на упражнението, издишваме в крайната фаза следно. По този начин нашият гръден кош, нашето тяло е стабилно, когато въздухът е в него. Ето това са мускулите, които се натоварват в този момент. Запомнете, че гръбните мускули имат две части. Продълговати гръбни мускули по дължината на гръбнака и широк гръбен мускул, който активно се натоварва в този момент. Когато аз тренирам, обикновено използвам целта ни да ви покажем правилното изпълнение на това упражнение. И разбира се, за начинаещи тежестите са доста по-низки. Научете се да го правите правилно, защото ако не го знаете това упражнение, вие лесно може да раните гръбначния си стълб. Затова, все пак, гледайте това DVD и питайте фитнес инструктора, фитнес залата, дали наистина го правите правилно. Застанете до някого гледало и погледнете вашата правилна стойка, дали дишате добре и когато постигнете правилното изпълнение на упражнението, тогава помислете за повишаване на тежестите. Все пак да видим с колко серии трябва да сте. Разбира се, препоръчваме ви това упражнение да го правите 3 серии по 15 повторения. Аре бе, чува един път. Наркотици, кога искате да ви ги донеса? Сърце нещо страшно, смети, що аз кашлям. Машала, това е нещо ужасно. От умората ми умръзна и мисля много брутално да те подхлъзна. В дискотеката разходчица, да покажеш малко фитнес телце. Тя ще иска да я черпа водчица, а аз ще вземем некое уискинце. Икономисване е само на уиски, не е колко си изискана, браво шървисаме. Отново мислене стана увисване и май само ще си говориме. Абе, гледали 300 бе? Визам у кенефа и се чуда и се мадеба мамо да сера да пика или да черта. Сам не е редно и от джоба скубе. Знам, че е вредно, ма то ми убаво бе. Кажи ми, люти ли ти? Искаш да ме мислиш ли? Много ясно. Като белото инфинити. Кажи ми, побърка ли се? Всичко е по ноти. Ще те запозная с уникални идиоти. Секс, бел и тръгва. Понесе ни на колела. Между бетон, свет, железа. Пушим закони. Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ. Командо – охрана и сигурност. Vega Star. Proxeed – подобрява качеството на спермограмата. Natur Pharma. Esberitox. Studio Effect.
Фемикур М. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Стоматологична клиника Константинов Лозенец. Вариформ. Високотехнологични изолационни системи от САЩ.